говоря. Аз пък почнах. Казвай, после ли го махам. Казвай бе, споко, аз после го махам. Добре. Хора, аз даже да не си предам О, мисията... прозрачното магаре. Харесва ли ти магарето? Чакай бе, не съм го пробвал. Да си го яздиш със здраве. Благодаря, здраве ще го ядя. Хора, даже да не си предам мисията, пак ще има за кисийката. Кисийката с златни монетки. Сто слоки, доста готино. Иха, много як. Пламене, ме кажи, кой ти дава този лък, бе? Удивителният ли? Да, то с малкия. Къв кон само. Чакай сега. Къв як кон. Значи... Както света. 22 уражени щити и 82 крит. О, При мен- много як кон. При мен са доста готино, човек. Само слушай. 187 плюс 187 общо критични и плюс 12 щити, понеже имам един камък. Аз на легендарния си имам плюс 27 уражени щити и плюс още 9 щити и плюс още 124 щити. О, взех магарето. Сложил два камъка. Ай, не го наричай магари, човек, моля те. Дори... Какво толкова много такива да му викаш магари? Нищо, просто тъй съм свикнал. О, най-якия кон го взимах. Не остават 139. Тук е една женатка. Айде, Анатолий, ако искаш излез от групата да атакуваме. Да, бъде по-лесно. Още 139. Не, то сега... Ти за кого да бъде този ключ? Човек сега ви е по-лесно, защото няма имам предвид. Трябва да съм вътре, ма все пак напускам. Чакай го спирам.